Ето ми вече в пълен състав. Дай си благодаря ти, липсваше ми. Благодаря ти. Ей, виж, не може веднага да отговориш. Сега на 3 май, уважаеми зрители... Приятно съм изненадана за това. На 3 май дългоочаквания старт на втория сезон на сериала Sunny Beach в ефира на BTV и по този повод Деян Статулов ни е подготвил прелюбопитна среща. С кого? Здравей, Дидо. Здравейте, Деси, Сашо, Поли, виждаме и теб, въпреки че си зад кадър. Я виждам с периферията. Аз съм винаги много доволен, когато срещу мен е български творец. Още повече, когато предстои премиера, при това на втори сезон, както казахте, на Sunny Beach. Освен това, до вечера всеки зрител на BTV може да гледа спокойно и поредния епизод от Мен не ме мислете. И това е повод да при нас в студиото да бъде Станислав Тодоров Роги, който заедно, разбира се, с Митко Димитров трябваше да бъдете заедно тук в студиото, другият режисьор на двата сериала, но той в момента снима Мен не ме мислете. За сметка на това, той след 2 седмици ще бъде тук наш гост. Супер. Здрасти. Здрасти. Говорим си на ти, защото сме с студенти, да. Стари приятели. Да започнем с това. Мен не ме мисли, защото аз съм кинокритик, но за какво не трябва да го мислим, Роги? Как ме заби... за какво не трябва да мислите? Не ме мислете за... За това, че ще се оправиме някакси. Смисъл, не трябва човек нали, да изпада нали, в тързание и това нали, как ще стане, какво ще стане, ще ни пуснат ли газа или няма да ни пуснат газа, нали, ако е актуално. Или преди това дали ще се разболеем от COVID или не и така нататък. Човек не трябва да го мисли това. Но трябва да продължава. Важното е, че живота продължава. Затова... Така е, спор няма. Да. Но виждаме, че живота продължава и в сериала. Който ще стартира сега Sunny Beach. Какво по-различно ще има този път от предния сезон? Всеки сезон е различен. Добре. Ще има сватба. Охо. Така. Няма каква? Да казваме кой. Да. Разбира се. Но сватба ще има. Нали, по принцип има, нали, когато хората тръгнат нали, нещо да се женят, има някакви проблеми. Нали, започват колебанията. Ще има ли сватба, няма ли да има сватба? Ще има сватба. Роги, тук като каза сватба, ми припомняш една реплика от един твой филм, от първите дебютен филм, дебютните филм Дъвка за балончета. Ще има ли бяла роза? Защото, както каза диджея на Теди Духовников в Дъвка за балончета, не може сватба без бяла роза. Искам да, верно е, да, тази реплика е, да. Това трябва да го питаш Митко, защото той е снимал. Този епизод. Този епизод и трябва да го питаш. След 2 седмици ще се разбере това. Да, ще го питам, разбира се. Ако искаш да оставим тизър, така. Добре. Ще има ли Митко отговаря. Добре, да се върнем към филма, който в момента тече по всеки четвъртък и петък. Мен не ме мислете. Как стигнахте до този проект? И какво променихте в него, защото той не е, доколкото знам, оригинален. Да. Той е адаптиран. Да, той е формат по полски сериал, който... това е по-скоро BTV ни намери за това, за този проект. Те са го закупили нали, като формат нали, от полските колеги и ние тук го адаптираме със сигурност. Нали. Има някои неща, които... все пак Полша и България не са твърде далечни страни. Имам предвид като натюрел... Спрямо като... Русия или... Да, между другото и спрямо Русия, нали, както сега и актуалното, нали това. Така че, в смисъл, имаме доста близки неща. Адаптирането не е като да адаптираш турски сериал. Различно е. Морала в турските сериали е един, в полските е друг. Така че, все пак, нали, близостта на страните ни и на някои наследства, които имаме, и на начина на живот, и на битките, които водиме всекидневните, са близки. Но виждам, че предполагам всъщност, че по време на снимки сте... На самите снимки сте променили, вероятно, някои сцени, някои реплики. О, да, разбира се. И не само по време на снимките, променяли сме и... Променят, има колеги, които адаптират сериала. Нали, все пак има някои... Понеже най-малкото Полша е католическа страна, а ние са православна страна. Това веднага има разлика нали, от това в това и адаптацията се налагат промени в нея. Очакваш ли такъв отзвук от сериала? Наистина е много гледан филма. Да, очаквах го, защото... Какво според теб привлече зрителите към него? Близък е до хората, има идентификация с героите.
има пълна идентификация с героите. Главната героиня, нали, Яна, всички жени на тази възраст, много от жените на тази възраст се асоциират с нея със сигурност това. В постоянните им разправи с мъжете, с които живеят и с които искат да живеят, пък те не искат. Нали, с вечните проблеми, нали, с децата, кой ще заведе на училище, кой няма, кой ще ги вземе, ма що не ги взе, взели ги. Всичките тези, да ги наречем, битови неща, са много част от ежедневието на всеки един съвременен човек. И това, между другото, работи, защото стига до хората, хората разбират какво преживяват героите и навлизат в тях и искат дори такава е идентификацията, че започват да припознават вече, като видят героите на улицата, а, чакай, това е Яница, нали, това е Яна. Не е Яна, това е Весела, но и то е едно такова. Дори си спомням, че Весела веднъж спомена за следното нещо. Един такъв пример ще дам. Абе, имах точно такова гадже. Беше направил дупка на дивана от седене. Дупка на дивана от седене. Така че също го имаме и ние. И в края на разговора, след Дъвка за балончета, знам, че ти предстои работата върху нов проект. Да кажеш две думи само за него? Трябва само там, че в момента е блокирана сесията в Националния филмов център, но се надявам, нали, това да отмине, разбира се. Предстои ми работа по проект, който е за близкото ни минало от 89-та година и по-скоро за обитателите на легендарното заведение Кравай. Добре. Накрая... Има и съвременна линия, разбира се, нали, която рефлектира върху тези... върху това минало. Успех. Успех по подготовката на филма. Подарям ти две дъвки за балончета. О, след меси. Ефир да си направиш дъвка за балончета, по-добре, че си вече знаеш. Благодаря. А ние...